Не само с някакви иновации. Няма, защото много малко хора могат да минат екстреми, бъде. Колко хора са минали екстрем? Колко процента от населението на геометрия? Не знам. Ама, ако го направи много хора, няма го минат и ще се откажат от играта, защото няма да могат да вземат ауардите. Тя лаги. Ауардите. Аз все още не съм минал Demon Gauntlet, много е траш. И не ми се играе. Дроп тайм. О! О, 25, 26. In West Philadelphia, born and raised on the playground is where I spent most of my days. Четири, пет, Не, как умрах там?